Ами да, направихме едно доста силно турне. На някои състезания не можах да се представя както очаквах. Но специално на тези купи, които карахме, получих доста добри точки, които ще влязат в сила от 27 декември, мисля, че. Съответно, за година ще имам доста добър стартов номер за слаломите от световната купа. Твоите цели за оставащата част от сезона? Ами, ще видим до сега. Наистина не мога да направя едно спускане, което наистина съм способен за световна купа. Имах доста силни европейски купи, така че се надявам да направя същото и на световна купа и ще видим. И предполагам, че едно класиране в топ 30 е абсолютно реално. Дават ли ти допълнителна мотивация успехите на Алберт Попов? Разбира се, да. Това показва, че сме направили на път. Показва, че тези, които са горе, не са някакви нечовеци.